Започва от другата страна. Аз съм Мира Кортенска. Това е едно нестандартно предаване за култура в телевизионния ефир. В него ще видите други лица, извън новините, ще чуете неочаквани възможности, ще нахраните сетивата си, ще откриете себе си. Разбрахте ме, нали? Ще говорим за изкуство, книги, филми и театър. Ще се опитам да ви покажа целият този свят, невидим за очите, но съществуващ от другата страна на реалността. Той е в нас самите и ще го рестартираме сега. Чрез таланта на творците, но и чрез вашето участие. Знаете, няма книга без читател, филм без зрител, няма общество без култура. Цивилизацията не може да бъде криворазбрана. Налага се да вървим напред, към красотата и въображението. Заедно. Това е Рангел Вълчанов. Започваме с него. Българин от Шопско. Фигура на силен, самотен, но и жизнерадостен. Типично нашенски талант. Правил запомнящи се филми, театрални постановки. Играл Лазарица на Радичков на сцената на Народния театър. Сигурно за да покаже истината за българина. Невероятен. Наистина незаменим. Рангел Вълчанов е завършил театрална режисура при професор Боян Дановски във ВИТИС, Кръстю Сарафов, члена на Европейската филмова академия и народен артист. Широко популярни са Инспекторът и нощта, Вълчицата. През юли 2006 година започва дългоочакваното продължение на филма «А сега накъде?». 20 години по-късно заглавието е «А днес накъде?». В студиото е актьорът легенда Георги Стайков. Актьор, познат ви от екрана и от театралната сцена също. Една голяма личност. Актьор, работил с Рангел Вълчанов. Георги Стайков е роден във Велико Търново на 10 август 1964 година. Дебютира в киното с епизодична роля във филма «Борис Първи» през 1985 година, а 3 години след това играе бунтарят в «Вчера», в който изказва станалата култова реплика «Страхливо започваме живота си, Иване». В чужбина се снима в над 40 филми и сериали. Здравейте! Първият ми гост. Повличате добър крак. Дано да е така. Поводът е Рангел, но той не е тъжен. Може би сега в момента малко е настроението по-различно, но Рангел направи доста филми. Да. И ние можем да се радваме, че го познаваме. Особено вие. Още в началото си на кариерата започвате с него филм. А сега накъде? Не беше самото начало. Преди това снимах с Иван Андонов и с Минка Желязкова. Имах 2 филма преди това. И тогава снимах с Рангел, но Рангел беше много специален човек. Как бихте го определили като специален? Той имаше невероятно чувство за хумор и той беше невероятен разказвач. И това е, което според мен го отделяше от другите така наречени по-сериозни режисьори. Аз имам честта да работя с от старата генерация с може би най-добрите. Рангел, Иван Андонов, Зако Хеския, Минка Желязкова, Еди Захариев. Още на 25 години сте звезда на Народния театър и снимате в най-хитовите български филми тогава. Когато заминахте за Европа, какво разбрахте от тази разлика между България и Европа? Тогава разликата беше голяма. Сега вече тази разлика не е толкова голяма в никакъв случай. Говоря като икономически стандарт. Но що се отнася до правенето на кино и телевизия, няма особена разлика. Може би англичаните и шведите са по-добре организирани, но като цяло няма разлика.
Предлагаха ли ви някакви роли, които смятахте, че са важни за вас? Защото вие отидахте в Европа вече много зряло. Ако човек изрява 25 години, да. Да, след толкова роли. В Англия аз направих няколко сериала за BBC и за ITV. После нямаше предложения и се занимавах с други работи. Като се преместих в Швеция 2000 година, още от 4-ти месец започнах да снимам. И да, имам в цяла Европа и в Швеция към 45 сериала, мини-сирис и филми. Така че аз се издържах в Швеция с това и живеех един много приличен. Вие играхте и в един култов сериал «Милениум», където бяхте неузнаваем. Да, 4 часа грим. 4 часа грим и просто такова превъплъщение, което много рядко може да се срещне. Гледахме го, имахме тази възможност да гледаме този сериал и в България, и телевизионните зрители също. Помогна ли ви нещо този старт от България за вашата кариера в Европа? И в Америка също? В Америка аз кариера не съм имал. Аз бях за 9 месеца и наивно смятах, че светът е пред мен. Но се оказа, че не смисъл. И Холивуд е ваш. Да, но се оказа, че не е точно така. По принцип аз имам доста резерви, които ги установих в Америка, към американския начин на живот, към техния стил и така нататък. Който ви се вижда много прагматичен, или? Не, много лицемерен ми се вижда техния начин на живот. Просто не ми харесва Америка, така да го кажем. Европа ви харесва повече? О, да. А сега на къде, филма на Рангел Вълчанов, показахте ли на някой режисьор в чужбина? Първо това беше, когато аз търсех агент, Уилям Морис в агенцията ме взеха на базата на този шоу-рил, на тези откази, които показах, и там имаше откази от вчера, сега на къде, без дръскотина, и ме взеха веднага. Това беше причината, поради която Уилям Морис на голяма агенция се гласи да ме вземе. А освен това, когато бях в Америка, не знам колко известен този факт, но предполагаме известен е, че Рангел доста години е работил в Чехия и се познаваше много добре с Милош Форман. Така че аз от него взех личния телефон на Милош Форман, обадих му се, той живее в едно студио до Централ Парк, 59-та улица, той го гледа, много му хареса филма. Страшно му хареса филма, но после ми каза: "It's a very nice film, but I don't have a role for you, George. You play very well." Получихте ли роля обаче при... Не съм получил. Форман? Не. Би било... Не можа да отвори някаква врата? Не можа. Просто той има конкретни проекти и за следващия проект нямаше подходяща за роля за мен. И поне така ми каза. Но говорейки за двуличността на Америка, когато аз, неизвестното момче, защото живеех с две американски актриси и деляхме един апартамент, когато една вечер се прибирам и те ме гледат с ококорени очи, а то беше защото Милош Форман беше оставил съобщение за мен лично и на телефонния секретар, и тогава аз станах друг човек за тях. Тази двуличност и лицемерие, това не ми харесва в Америка. Но това е друга тема. Значи ние трябва да ви гледаме по друг начин, щом сте снимали във филм на Рангел Вълчанов и сте бил избран от него, ако гледаме от тази гледна точка, от американската гледна точка. Да. Или да се върнем в Европа по-добре? Да се върнем в Европа. Защо се върнахте отново в България? Има ли това някакъв смисъл, това връщане, сега като погледнете тези години? Абсолютно. Една от основните причини беше лична. Аз възобнових контакта с моята студентска любов Асения. И така да се казва, се събрахме на една зряла възраст. За един човек, който е актьор, е трудно да мънка. Не за професионалната, защото се отнася професионалната реализация. Аз имах такава в Швеция, но чисто в емоционален план човек се чувства сам. Това е. Можете ли да получите тези големи роли в Европа, които получихте тук, преди да заминете за Лондон? Най-главната роля не. Там, въпреки че съм играл главни поддържащи роли, дори в един филм, който спечели в Sundance Film Festival,
Но най-главната роля никога няма да е. Уважаеми зрители, това е Георги Стайков, актьорът легенда, актьор на Рангел Вълчанов. Можете да видите поне два негови филма, които са култови. Единият е "Вчера", филм на едно цяло поколение, и другият "А сега накъде?", когато Рангел Вълчанов събира едно цяло младо поколение актьори и прави един филм с тях. Това е на една година на ръб, 89-та. Почувствахте ли нещо в 89-та година, че става нещо, или вие бяхте още млади? Не, той филма излезе 89-та година. Не. Промените, така както аз си ги спомням, стана, ние репетирахме нещо в Народния театър и някой дойде на репетиция и каза, че бай Тошо е паднал. Да. Но усещаше се една промяна във въздуха, но никой не очакваше, че ще стане толкова бързо. И така безкръвно. Безкръвно. Ако нещо се случваше, нещо щеше да се случи, очакванията бяха, че ако ще се случва, то ще бъде по един не толкова мирен начин, но благодарение на Горбачов. Да не разказваме така общо известни. Не, няма да се занимаваме с политика. Искаме да се занимаваме с вас. Георги Стайков, актьор за главни роли, както показа и във втория си период в български филми и български сериали, откъдето също сте много популярен за публиката. И освен това играете тези роли, които са вашите роли. Заемате това място в българското кино, което трябва да заемете. Сега ще му задам един много труден въпрос. Какво ще кажете за съвременното българско кино? Има ли го? Мъртво ли е? Не, киното го има, но мисля, че за момента е в лега застой. Мисля, че нашето кино и въобще телевизия дръпнаха след 2007 година. Това беше също една от причините, поради която да не съм искал да се прибирам в България, защото просто нямаше какво да работя. С кой филм се върнахте в България? Кой филм ви върна тук? Първият филм беше "Мисия Лондон", втория "Тилт", после снимах "Инкогнита" на Мишо Пандурски и после "Под прикритие" и после "Къде е магия". Да, доста филми. И сериали. Да, и сериали. Но какво мислите, като виждате вашите колеги? Вие сам как се чувствате в тази ситуация? Имаше един бум, когато излязоха "Мисията", "Тилт", "Лавнет", "Шменти капели". Не съм против така наречените студийни или арт филми, но киното все пак е масово изкуство. След тези 4 филма нямаше големи касови филми. А трябва да има. Трябва да има. Но вие сега се насочвате в тази малка пауза от киното и сериалите към театъра. А театъра не е много масово изкуство. Не е било, никога няма и да бъде. И няма и да бъде. Значи можете да запълните тази пауза с нещо наистина по-различно. Да, изкарахме една премиера, почти представление на един от братята Коен, Итан Коен, който се играе в Младежкия театър. Това е продукция на Bright Light и на Младежкия театър. Bright Light, това е жена ми Асения и аз, които го продуцираха. Кажете датата. На 29 октомври в 7 часа в Младежкия театър. Едно смешно и провокативно представление. Което има публика и се приемат от широката публика. Големите български актьори в своите паузи се занимават с театър, но те никога няма да се откажат от изкуството. Това, което е в тях. Така както направи Рангел Вълчанов и виждаме, че Георги Стайков. Да гледаме на 29 октомври представлението в Младежкия театър. Ще го обсъждаме във Фейсбук. Пишете ми, ако гледате някой филм на Рангел Вълчанов или представлението на Георги Стайков. Ще ги обсъждаме. Ако искате да разберете нещо за киното и българина, намерете и гледайте филма "Лачените обувки на незнайния войн". Той е един от най-хубавите филми на Рангел Вълчанов. Ще го дебатираме, защото от няколко дни Рангел Вълчанов е вече от другата страна на битието. Нека изпратим един голям българин и творец. Лека му пръст.
Надявам се да станете поклонници на Рангел Вълчанов и неговите изключителни филми, както и на българското кино. Сигурно е, че ще ви харесат. А и трябва да сте ги гледали, защото той е като майстора. Нали знаете тези красиви лица на българки, на майките и любимите ви? Нали ги знаете, че са на майстора? Нали? Сега сме пак с от другата страна. Това нестандартно предаване за култура в нашия телевизионен ефир. И разбира се, пред мене е мой приятел Любен Дилов син. Много добре познат ви. Любен Дилов син, роден на 19 ноември 1964 година в София. Работи като редактор в няколко печатни издания, като вестник Поглед, списание Литературна академия и много други. От 1990 година се занимава с създаването на телевизионното култово предаване «Куко». 2001 година Любен Дилов син навлиза в политиката на България. Здравей, Любо. Здравей, добра вечер. Как си? Жив ли си след секс, лъжи и телевизия? Ами ние сме накрая вече. Мисля, снимаме последните 4 епизода в момента. Да, тежко много. Много телек снимателен процес, най-вече заради страшно многото непрофесионални актьори, които играят. Те дават много чар, много колорит, но и страшно много изнервят режисьорите, които имат определено време да заснемат Не са на опитни, ден. да. И всяко връщане, повторение, дубъл в повече ги... Разкажи за твоята идея, която е много интересна. Да преплетеш реални герои с герои написани от теб. Да. И на турщици с И професионалисти. най-вече да се случва в реална среда. В реална среда. Има предвид, че нито една друга телевизия не прие този риск в нейната реална среда да се разиграе сюжет. Искаш да кажеш, че тук по етажите на телевизията... По етажите, не само по етажите, са така добри, не само да ни търпат в собствените си офиси, студия, но и да ни дадат някои от лицата си, които играят себе си. Нали? Валя Войкова, Оляна Чан. Сега няма да цитирам кои бяха другите телевизии, сериозни, тежки, на които го предложихме, но те казаха или, че бранд менеджмента им абсолютно противоречи на това нещо, или просто бяха оплашени пък от политическата част, която е доста нелюбезна към управляващите, все едно кои са те, защото нагона на властта е винаги да яхне медията, защото хората малко си дават сметка, но всъщност политическото отдавна е изместено към медийното. Отдавна политиците живеят основно в медиите. Да. Тоест, ако се замислиш, актовете на политическо са не повече от 4-5 избори и съставане на някакъв колективен орган. Парламент, общински съвет, избор на Министерски съвет, приемане на програма, изпълнение на програма. 5 акта. През цялото останало време политиците се случват в медиите. Съвсем естествено, техния нагон е да ги овладеят, да ги контролират. Съвсем естествено, нагона на медиите съпротивляват. Кога по-успешно, кога по-неуспешно. Уважаеми зрители, пред нас е човек-оркестър, който е писател. Виждате на библиотеката някои от неговите книги, които вече са излязли. Три книги, свързани с Фейсбук, където той се изявява като писател. Надявам се, че продължи да пише. Политик. И сега един сценарист на последното голямо сериалче на тази телевизия, която е и терен за снимане на филма. На самата себе си. На самата себе си. Това по смисъл на Киркегор се нарича самонаслаждаващ се субект на наслаждението. Като почна с философия да те питам, смяташ ли, че развлечението на всяка цена, изповядваш ли такава философия, развлечението на всяка цена? Не, никога не съм го правил и затова винаги всички проекти, още от последните 20 години, от Куко насам, винаги имат някаква мисия. Тя понякога звучи препатетично или дори неразбираемо и доста проекти са проваляли заради това, че мисията им е била доста по-голяма от изнаредните средства, с които сме се опитвали да ги направим. А каква е мисията? Специално на този проект последния, тя е да каже в прав текст, че ние до такава степен вече живеем в едно притеснение, забавляваме ли се достатъчно, че наистина създаваме паралелна реалност, която ни е по-уютно да обитаваме, отколкото действителността. Много по-уютно. Как вземаш тези завои? Телевизията, в някаква степен дори телевизията сменя религията. Значи, за първ път този въпрос се сблъска, аз поне да читам много фантастика по силата на генетичната си обремененост.
с един фантастичен италиански писател, който се казва Дзино Будзати. Той е много известен в други области, не в фантастиката, но той има една новела, фантастична Униро филм, в която светът е абсолютно, макар и писана преди близо 50 години, тя показва днешната действителност с невероятно приближение. Само че там филмите се гледат с едни шлемове, в които усещането за действителност е абсолютно, включително чисто сетивно. Променени. Да, усещането е почти пълно като в действителността и хората предпочитат да живеят в тази действителност, с не в нормалната. Виртуално. Виртуално, да. И там накратко сюжет е следния. Героя вследствие на авиокатастрофа с някакъв хеликоптер попада в една пещера с една от героите на любимите си еротични филми. Но вместо да се възползва, тя е готова, нали? Но той не. Той предпочита да си гледа вечер филмите и да не се занимава с самата нея. С реалността. С реалността. Тя го плаши. Той е философ, Дзино Будзати голям, много хитро и много сладко е разказал тези страхове. Нашия проект в момента се занимава точно с това. Той не спира, даже понякога направо дидактично. Имаме такъв персонаж, който се обръща директно към публиката от екрана. Между другото, сега е много модерно. House of Cards, един проклет американски сериал с Кевин Спейси, също използва този похват. Един от героите се обръща директно към зрителите, които гледат, така сега ще стане еди какво си. Ние се позволяваме да ги получаваме директно, да им казваме, че светът вечер е нещо друго, освен сините светлини на телевизора и жълтите на хладилниците. Че има и други светлини, които трябва да се открият. Да, които трябва да се открият. Ти си главен редактор и на списание Европео. Да. И на последното писание стои Долче Вита. Смяташ, че Европа върви към развлечението, към... Не само Европа. Значи там първо много благодарим на италианските ни колеги, защото те ни дадоха изумителни материали. За пръв път ние ползваме и преводни материали. Обикновено всички са, включително на външни автори, са специално поръчани за нас. Но по темата Долче Вита, по проста причина, че Фелини е покойник, те ни дадоха неизлизали интервюта с него. Изключително интересен брой направихме за маниаците на този филм. Той е в нашата библиотека да, вече. За маниаците на този филм ще е много любопитно да го видят, защото е много голям фен. Но там, знаеш ли, в нещото, което изследвахме идеологията на този брой, ние стигнахме до заключението, че някъде в средата на миналия век, даже по-скоро в началото му, с краха на религиите, в Европа, не само в Европа, в Америка се възцарява доста превратната и неблагогодна идея, че човек има право на щастие и тук на земята. Което до тогава е била поставена под сериозно съмнение от религиозните институти. Да. Тук трябва да се мъчиш, ще получиш някаква задгробна награда. Самата идея е, че имаш право на щастие тук на земята и то вече води до тежки изкривявания, които в днешно време, примерно ако гледаме българското общество, българите, примерно, не само пенсионерите и младите, те смятат, че той ми се полага. Едва ли не е конституционно записано правото на задгробен живот. Не, правото на живот тук. Те, примерно, отношението към пенсиите, не знам дали си забелязала, никой не възприема пенсиите като едно отложено плащане. Тоест, това, което си отложил, нали, си вложил, ще получиш след време. След време. Не, това са пари за заслуга. Той казва, аз съм се изкривил от работа 40 години, вижте всяка пенсия получавам. Изкривил се, приятелю, но си строил Хаим Блас, иди си ги вземи оттам. Нали, тия, които са строили General Motors, вероятно имат някакъв шанс да вземат някакви по-достойни пари. Нали, обратно е станало. И когато занимахме с тази привидно много лека тема, Долче Вита, дайки модели на представата за щастлив живот, тя е много различна в хората. Едни, примерно, смятат, че си щастлив, ако си много богат, като Абрамович. Други смятат, че ако отвориш бар на плажа с 10 000 лева, си достатъчно щастлив и цяло лято да си на плажа и да продаваш мента ефтина на плажуващите. Прекрасен живот. Тоест, представата за щастлив живот, за Долче Вита, за сладък живот е много различна у хората, но тя винаги се свежда до тази гибелна идея, че човек има право на щастие тук на земята и то, ако може, без да се труди. Ние не си даваме сметка колко изстрадан е Мерцедеса на германците, който те карат. Ние чакаме нашия Мерцедес да го спечелим от тотото. Това е специално Мерцедес с много изстрадан. Аз Мерцедес не карам, аз карам... Не, няма в този преносен смисъл. Да, много малко хора знаят, примерно, че цели 3 години след края на Втората световна война в Германия има един термин, който се казва Трюмелфрау, жените от руините. Това са жени и деца, които всеки ден отиват на работа, типично по-германски, в 8 сутринта са там, и до 5 след обед правят едно нещо, чукат тухли една в друга, за да им падне хоросана. Да може някой някога да ги използва.
Никой не им плаща за това. Че се работиш. Никой не ги кара да покажат, правят. че се работиш. Те просто отиват и си разчистват срутения Терена, Хамбург, да. срутения Берлин, независимо кой го управлява, защото Германия тогава разделена на 4 окупационни зони, американска, английска, френска и руска. Да. Те всеки ден чукат тухли 3 години. Срещу супа и... Да, но те дигат разрушена Германия. Абсолютно. И затова сега карат Мерцедес. И сега това нещо е, това нещо е Ние изработено. се почесваме. Искам да кажеш някакъв, как да кажа, някакъв искрен отговор на моя въпрос от другата страна. Какво се крие зад тебе, зад този вечно търсещ, играещ човек, какъвто си ти, който ходи винаги с 2-3 книги и ги чете едновременно, но пише сценарии, пише във Фейсбук. Какво се крие от другата страна, отвъд на това? Аз няма някаква страшна тайна, която да е скрита там. Може би страха да не ми стане скучно. Но аз толкова дълго съм преодолявал тази възможност, че в момента наистина няма как да ми стане скучно. В момента, в който престана да правя едно нещо, трябва да правя друго, защото то ме притиска за сроковете си. Единствено нещо, което не успявам добре да организираме, е да съм малко ще ми се съм малко по-безотговорен. Да не се вкарам в проекти, от които да зависят много хора от мен. Да зависи само аз. Примерно, ако пише само една книга, най-много да огорча издателя, като я забавя това е много индивидуално. с един месец, нали? Да, или два. Да предам ръкописа. Но в момента аз изтървах прекрасни гмуркания, защото 180 души седят и чакат текста, който да снимат. Тоест, те чакат и парите си, нали? И заплатите си. И няма как да си... Тоест, прекалената социалност те обвързва с... Това разцентровали те. Все пак ти си писател. Състава срещу белия лист или екрана. Да, проблем ми е. Проблем ми е, защото не бих искал да съм отговорен за толкова много. А за каква миза правиш това? С тази ангажираност, толкова много хора, толкова много социални неща, политика, телевизия? Не знам, мисля, че така трябва да се живее. Мисля, че човек трябва да дава максимално от себе си, защото ние, българите, имаме една много сериозна склонност, може би не само българите, но при нас е много изразена, да живеем репетиция на живот. Да смятаме, че сме безсмъртни и да отлагаме. Ние много обичаме да отлагаме. Много репетиции без премиера. Да, без премиера. Ние все живеем някаква репетиция на своя живот, който ще поправим на някакъв друг етап. А да си спомням, преди време един виц разказвах с голямо удоволствие, който беше първата тройна коалиция управляваше, в който си говорят царя и Доган. И Доган казва: абе, Ваше Величество, каква е тази испанска дума маняна? Чуваме често употребявате. Какво означава това? Казва: вижте, Доган, това е когато една работа има да се свърши, тя не е много успешна. Нали, може и утре, може и други ден, може след месец дори да се свърши. Нали, даже може малко така, още повече да се отложи. Маняна се казва. И той казва: да, казва Доган, ние българите и турците използваме една подобен израз, който се казва яваш и означава почти същото, но без тая нервност, без това напрежение. Което е в Европа. Да завършим с усмивка. Да не забравяме, че Любен Дилов син е голям сатирик, освен писател, сценарист и политик. И с него винаги трябва да внимаваме, защото много бързо минава по завоите. Всякакви завои. И неговия живот наистина не е репетиции без премиера. Той направо отива на премиерата. Благодаря ти. Аз благодаря и успех на предаването. Благодаря ти и аз. Ще се видим отново само след минути с лицата от другата страна. Сега отново сте с предаването от другата страна с мен Мира Кортенска. Разбрахте, че е по-добре да сте от другата страна, да вземете страна. Ще ви покажем една невидима река в изключителния репортаж на Райна Тиотова.
Невидимата река на София е идея на фондация Пространство за танц с участието на балет Арабеск. Проектът е съфинансиран от програма "Сподели София" на Столичната община и е в подкрепа на кандидатурата ни за Европейска столица на културата. Създателите са Лият Магнези, хореограф, Петър Дундаков, композитор, и Митко Семов, перкусии. Самия спектакъл се случва в градско пространство, но той не е в смисъла на уличен танцов спектакъл. Значи, то не е градско забавление, е по-скоро опит за общуване с градската среда по друг начин и някакси удохотворяване на самия град. Срещата с града по-скоро се превръща от нещо, което ние ползваме всеки ден, в метафора. И аз поканих хореографка, с която съм работил извън България, в Вилнюс и в Роттердам, да направим този проект с идеята да е свързан с града. Тя е израелка, която живее в Холандия вече 10 на години. Всяка една публика отговаря на нашите движения по различен начин, така че това е напълно възможно всеки път, дори и да е същия спектакъл, пак да е различен. Невидимата река е метафора, потокът от енергия от самите нас, хората, които непрекъснато се движат, мислят, чувстват, провокират. Едно неспиращо движение като промяна, споделяне, докосване, отместване, нови идеи за градската среда, за градската култура на всички ни. И в същото време за едно пластично изразяване, чрез танц и чрез музика и синтеза между тях. Реката, знаете, никога не е една и съща. Тя непрестанно се променя, изменя, но и в същото време като че ли има нещо устойчиво, защото остава да пулсира като една жива артерия на града. Аз като един вид джазов музикант също импровизацията много ме вълнува и така, че аз се инспирирам от тяхните движения, както и те от това, което чуват, се надявам. Всеки участва със своята креативност и колкото повече се избистря в процеса на работа, толкова по-чисто ще потече тази река. Оказва се всъщност, че само в Мадрид и в София от европейските столици няма река. И тя направи това, го даде като идея, защо да не създадем тая невидима река на София и да направим проекта свържеме движението и звука с невидимата река на София. Къде си ситуиран в пространството като емоция спрямо разположението на реката? Къде си ти? И ние самите се опитваме да станем част от този поток. В смисъл, превръщаш се във вода? Превръщаш се в някакъв поток, който минава през... Или самите... Идеята на спектакъл е да генерира енергия от самите нас. Така че се чувствайте свободни да следите къде се случва нещо и да се обръщате и да ги следвате. Невидимата река повежда пътя на представлението. А този път започва от един привидно скрит софийски двор, напомнящ атмосферата на венециански двор. Ставаме част от невидимата река, тя ни повежда към Народния театър и после продължаваме нататък. Културните събития в началото на есента избухват с огромен периметър.
Нощта на театрите, нощта на музеите и галериите, младите театрали в Младежкия театър, множество изложби, танцов фестивал, премиери. Най-новото и авангардното видяхте при нас. Невидимата река. Ако можете да познаете в кое дворче на София, в центъра на София, се развива това опаковане на нашия град, моля, пишете на нашия Фейсбук. Очакваме ви. Цялата тази културна картина ще продължаваме да наблюдаваме и в бъдеще, в следващите ни издания. Бъдете от другата страна. Бъдете от другата страна. Вземете страна. Според последното изследване за място на културата в днешното общество се появиха данни твърде тревожни за една европейска страна. На младите семейства се оказа, че културата им е твърде скъпа и цяла година не са завели децата си на нито едно културно събитие. Освен това не разбират, че заниманието с изкуство влияе особено на израстването на младите, на тяхната креативност и въображение. Днешният разговор е посветен на възможностите да започнем да преодоляваме този цивилизационен срив чрез европейски средства по оперативна програма в следващите 7 години. Ако успеем да се преборим, да повишим имиджа на образованието в България и неговия фокус не е да произвежда хора с дипломи, а млади личности с минимум културен багаж. Сега наистина нещо рядко в ефира. Двама учени, български учени и то работещи в България. Представям ви моите гости Христо Лъвчиев и Виктор Атанасов. Христо Лъвчиев е главен асистент в Ядрения институт на Българската академия на науките. Доктор в университета в Бордо. Водач на младите учени на протестите от 2007 година. И републикански вице-шампион по слалом търкаляне на тикви. Създател на първия български таблет «Октопад». Активист на Глас народен и на учените в действие. Доктор Виктор Атанасов е физик, преподава в Софийския университет. На 27 години вече е състъпен в университета Сържи Понтуаз във Франция. Организатор на 3 протеста срещу корупцията във фонд научни изследвания. Води асиметрични войни с министър Игнатов, довели до неговата оставка преди края на правителството на Бойко Борисов. Сега сме в от другата страна. Здравейте. Здравейте. Нали знаете, че бяхме от другата страна? Ние тримата. Коя е другата на другата страна? Айде ти кажи, коя е другата страна. Бяхме от другата страна спрямо един министър, който толерираше корупцията. Така. А сега сме от другата страна на камерата, за да обясним какво ще се случи от тук нататък, защото то каквото се случи. Министърът си отиде, хората корумпираните си отидоха, фирмите, които взеха парите и надали ще ги върнат. Питоплатено, точно така. И сега какво става от тук нататък? Идва следващия епизод от филма Академични войни. Ще има ли оперативна програма за наука и за образование? Само кажи кой номер е тази академична война? За мен е номер 4, може би. Изпуснато беше в твоята визитка, че ти търкаля тикви по жълтите в епизода павета. Академични войни 1. Да, когато се бореше за по-добър бюджет на БАН. Заедно с учителите и учените протестирахме 2007 година, търкаляхме тикви и искахме не само БАН, искахме и училището, и университета, и академиите да върват добре. Тогава обаче университетите влезаха в сговор с правителството на една нощна сбирка в яйцето и предадоха каузата, след което тя почти си отмря, учителите бяха смазани. Викторе, ние предадохме ли каузата според тебе? Ние не предадохме каузата, но за съжаление аз мога да кажа, че и след Сергей Игнатов министрите толерираха корупцията и не направиха нищо, затова тя да бъде прекратена и да бъде овъзмездена. И поради тази причина нашия имидж в Европа е сринат. По-ниско от това не може да е и затова няма да имаме оперативна програма. Искам да кажа на зрителите, че познавам тези двама мои колеги от точно една година. И затова ги поканих да говорим сега в ефир. Събитието, което ни събра, беше много историческо. Ние първи викахме под прозорците на министър-председателя, по-скоро Виктор Атанасов, събра младите учени и викаха, пращаха СМС-и на Бойко Борисов и протестираха учените да получат пари за наука.
Не точно. Ние не протестирахме за пари. Значи нашите 3 протеста не бяха за пари. Може би това са едни от малкото протести, които не са били за пари. Това бяха протести срещу корупцията. Това бяха протести за морал. Нещо подобно на протестите, които се случват горе-долу 100 дни вече в България. Сега искам след тази година, която беше много тежка за мен, предполагам, че и за вас, нещо промени ли се според вас? За съжаление, нищо. И това е причината, поради която няма да има оперативна програма. Аз ще ви кажа защо съм антагонист на тази теза, че България трябва да има оперативна програма наука и образование. В разговорите си с Ан Гловър, съветник на Барозо по науката, на мене ми се налагаше на няколко пъти да се извинявам, че се налага да говоря с нея за моята страна по този начин, за корупцията в науката и за всичко, което се случва, за нежеланието тя да бъде разрешена. На точно обратната позиция е Христо Лъвчиев, с който вече работи по някакъв вариант на оперативна програма за следващите 7 години, тъй като той смята, че трябва да се борим, ако може да вземем някаква помощ за българското образование и наука. Значи, първо ще кажа, че българското образование и наука няма нужда от помощи. Българското образование има нужда от пари, за да се развие. Образованието и науката са индустрията, която тегли всичката друга индустрия на една страна напред. Индустрия на знанието. Точно така. Това е индустрия на знанието. И това, което пише в документите на дарителя, а именно в регламентите на европейските фондове, по които трябва да потекат следващите 7 години пари за България, това, което изрично пише там, е, че преобладаващо парите от еврофондовете трябва да отидат за индустрия на знанието, за наука, технологично развитие и образование. Това е категорично записано и е срамно да няма пари, а на практика няма пари за тях. От 15,1 милиарда вътре има 150 милиона за наука и 316 милиона за образование. Това на практика все едно няма пари, така че това, което ти казваш, то вече се случва. Защото е за 7 години, нали? За 7 години това не са пари просто. Но аз смятам, че... Само за момент. Специално от България, цялото минало лято и миналата пролет и миналата есен са се обаждали български чиновници в Брюксел през цялото време да натъртват, че няма капацитет България, българското Министерство на образованието и науката няма капацитет да усвоява пари за наука и за образование. Смятате, и само за момент, аргументът шанс. са нашите протести срещу корупцията на в системата на господин Игнатов, господин Гюров и Христо Петров. Не съм съгласен. Само за момент. Аз ви казвам какво се е случило. И нашите чиновници са се обаждали. Какви чиновници обаче са се обаждали? Чиновници от конкурентни ведомства, които искат да усвояват собствени средства за оперативни програми. В момента в различните ведомства, между различни групи, различни чиновници и различни прослойки от политически се водят жестоки борби за тези следващи 7 години. Искам да ви кажа нещо. Тези пари предимно се дават за индустрия на знанието. И ако отидат за нещо друго, това за мен ще е престъпление. Например, за строителство и за техника. Значи, тези пари по еврофондовете не са за да се запълнат дупките в републиканския бюджет. Както госпожа Златанова обясняваше, ами ние имаме и това, и това, и това, и това не върви, затова давайте да даваме пари от тези пари. Те са за да се развие страната. Най-големият лос за да развиеш страната, поглеждайки държавнически, е да развиеш науката и образованието. Като имаш високо образователно ниво, високо научно ниво, един иновативен процес, който отива в производството, страната ни се превръща от държава, която пере пари и развива разни странни дейности, се превръща в производител. Тогава създаването на знания, създаването на технологии и на иновации започва да движи цялата система на обществени взаимоотношения. Това са парите, за да се превърне това нещо. Те не са за да се изхъбат за каквото си ни скимне. Какво смяташ, Виктор? За съжаление, за да ни помогне Европа, трябва ние самите да си помогнем. България, поне така изглежда в моите очи, така изглежда и в европейските очи, не е държава, която иска да стимулира науката и образованието. България, българските политици, българските чиновници не вярват, че науката и образованието са полезни. Погледнете какво представляват бюджетите за наука и образование. Няма имидж българското образование. Освен, че бюджетите са ниски, начинът, по който се изразходват средствата, е безобразен. Бенефициентите на тези средства, хората, които наистина могат да създадат нещо с тях, наука и образование, брутен вътрешен продукт в последствие, те просто не стигат до тях. Корупцията е такава, че до тях нищо не стига. Европа формира мнението си за корупцията и за ефективността на изразходването на средствата на база на доклади, които произвежда самата България. Един от тези доклади
изгони министър Сергей Игнатов. Това беше доклада на Министерски съвет за корупцията в фонд научни изследвания. Друг такъв доклад, за който Европа знае, е доклада на Агенцията за държавна финансова инспекция за конкурсната сесия 2008-2009 на фонд научни изследвания. Тето изчезнаха доста милиони. Ама, Сега, Виктор, ти си много концентриран в едно нещо. Корупцията в МОН. Корупцията в МОН е голяма и МОН изглежда се едно няма административен капацитет. Така е. Нали така? Така е. Това обаче ще ти го сравня с Министерството на икономиката и енергетиката. Там се раздават стотици милиони евра, тази оперативна програма и следващата за иновации. Знаете ли какви хора журират тези иновации? Нямам идея. Значи, нямам нищо против хуманитарките. Но момичета хуманитарки с бакалавърско образование преценяват дали новия тип зъбно колело е иновативен или не. Това е все едно аз да отида и да формирам с тебе комисия за актьорско майсторство и да преценяваме тези актьори стават или тези не стават. За драматичен театър. Точно с драматичен театър нищо няма да се получи. Значи, ако в МОН се случва корупция и ние с тебе, с госпожа Кортенска, с Емил Хорозов и с много други хора скачаме и почваме да викаме има корупция, до там, че Министерски съвет се принуждава да направи инспекция, министър-председателът се принуждава да отстрани ръководителите на фонда, да си отстрани ресорния министър и така нататък, то в МИЕ нищо такова не се случва. Тоест, какъв е смисъла сега да не дойдат парите в Министерството на образование и науката, където академичната среда, не самото министерство създава капацитет, академичната среда създава капацитет, защото тя има известна нетърпимост към корупцията, и да отидат в МИЕ, където те просто си потъват по едни фирмички, свързани с депутати, депутатки, с политици и така нататък. Аз разбирам. Обясни ми, каква е тази иновация, близък на управляващата бившата партия ГЕРБ, управляваща, получава 3 милиона, за да внедри някаква мая, чужда мая. Той не прави собствена иновация, да внедри чужда мая в хлебозавода си в Добрич. Момент. Каква е тази иновация? И това го преценява специалист по българска филология, по унгарска филология и по история. Христо, твоите информации за случващото се в МИЕТ и че се раздават пари на неконкурсен принцип, малко отклонява вниманието от нашия разговор. Не забравяй, че в МОН също се раздават пари по неконкурсен принцип. Да, но има кой да вика, а там няма кой да вика. Точно това е. Значи ние сме хора, които имат гражданска позиция. И за това духа е излязъл вече от бутилката. Той от другата страна. Да, ние сме от другата страна. Ама той излезе от бутилката в академичните среди. В МИЕТ изобщо не е влязъл в бутилката. Той излязъл от бутилката и вече е в Европа, този дух. И сега ние имаме нелеката задача да обърнем възприятието на Европа за България и начина, по който се изразходват пари за наука. Как смяташ, че това може да стане? Това може да стане в един следващ бюджет на Републиката, този за 2014, да се предвидят достатъчно пари за наука и да се раздадат както трябва. Да се покаже, че тук системата работи. Точно така. А че парите не изчезват. Каква е тази илюзия, това не мога да го разбера. Ти не разбираш ли, че тази година спряха фонда и никакви проекти не се пускат и от Министерството на финансите само използват това, че е имало корупция преди година и половина в този фонд, за да спрат парите за наука изобщо. Фонда спря, защото министрите след Игнатов нямаха желание да го реформират. Имаха шанса, но нямаха желание да го реформират. Не е това причината. Причината е, че на междуведомствено ниво, междуминистерско ниво, всеки си дърпа чергата към себе си. И те само гледат да има някакъв повод, за да не дадат пари за образование и да не дадат пари за наука. Така, сега разбрахме вашите позиции. Кажете сега, защо смятате, че това е толкова важно и трябва да го дебатираме и няма да се Въпросът не е в парите. Въпросът е къде са ти приоритетите. Къде гледаш? Къде първо гледаш? Дали виждаш една жена в очите или я гледаш в деколтето? Ако гледаш в очите, ти виждаш човека. Ако гледаш в деколтето, ти гледаш тялото. Въпросът е, като виждаме един бюджет, дали го гледаме там, където ние ще го промениме с ума си и с сърцето си, или го гледаме там, където ще го нахраниме с стомаха си, или ще отиде някъде в отходния канал. Това е нещото. По какъв начин ние конструираме тези оперативни програми? Конструираме ги, за да има развитие, или за да запълваме дупки, или за да задоволяваме другарите, които искат едни пари тук, едни други пари там. Виктора? Тук съм съгласен с Христо. Как гледаш на нещата? Да. Какво виждаш? Кои са приоритетите ни? Да. Кои са приоритетите Какво искаш да получиш от това разпределение на парите? Това не е важно. Да, за съжаление обаче за България се оказва, че науката и образованието не са приоритет. Въпреки, че непрекъснато се говори, че са приоритет. Да, просто е много модерен рефрен.
Добре, как си обяснявате, че, например, Ирина Бокова е преизбрана като представител на България втори мандат да управлява ЮНЕСКО, най-авторитетната организация към ООН за култура, културно наследство, образование, въобще цялата тази хуманитарна сфера. А в България ние водиме тези битки за това да има въобще образование, да има въобще наука, да има учени, младите учени да не напускат БАН, да не напускат страната, да не се източва интелектуалният потенциал на България. Как си обяснявате тези две крайности? Председател на ЮНЕСКО и тази тежка криза, която е нашата интелигенция. Само за мен. Не знам какво значи интелигенция. Учители... Обаче кризата не се състои в това кой къде е избран. Един чиновник се мести от точка А в точка Б, после в точка С. Това са чиновници. Този чиновник Въпросът идва ли в България? Къде са хората, които ще ходят да се преборят за някаква кауза? Ето, Виктор се бореше за някаква кауза. Стояхме там 10 учени пред Бойко Борисов. Един започна малко по-мекичко да говори, Виктор му го стресна и аз тия се подмазал бе. Това е борба. Трябва да се бориш. Или се бориш, или ги фащаш за врата. Две крайни мнения от научната общност на Христо Лъвчиев и на Виктор Атанасов. Те са хора с каузи, както виждате, много борбени. И тази битка няма да свърши в нашото студио. Само я започваме тук. Защото именно ние веднъж се преборихме. Предполагам, че ще има някакъв резултат, тъй като залогът е имиджа на България, децата ни и развитието на България като цивилизована държава. Благодаря ви. Събитието свърши. Премиерата на От другата страна е зад гърба ни. Следващите предавания ще бъдат такива, каквито ги направим заедно. С вас очаквам вашите аплодисменти и критика в интернет, на нашия Фейсбук и нашият имейл. До следващия път. Бъдете от другата страна.